хода на операцията на територията на Чехия са задържани трима български граждани. При претърсвания са открити множество сим-карти, телефони, пари и вещи са относими с престъпната дейност. Успоредно с това на територията на Ветово са задържани също трима мъже. Извършени са процесуално следствени действия на три адреса и пет автомобила. Според събраните до момента данни, шестимата задържани са съпричастни към извършени телефонни измами, основно на територията на област Русе и в Гърция. Задържания и 25-годишен мъж в схемата като куриер. В него са открити вещи и пари, са относими към извършваната престъпна дейност в Гърция. Работата по случая продължава под надзора на районна прокуратура Русе.